Шестимата магистрати са Галина Карагьозова, Камен Иванов, Калин Калпакчиев, Соня Найденова, Юлиана Колева и Юлия Ковачева. Писмото с настояването за извънреден пленум на ВСС на шестимата е изпратено миналия четвъртък, малко след прекратяването на пленума заради липсата на кворум. Така в дневния ред влиза точката за обсъждане на въпроса какви мерки ще се предприемат след анализа на европейските прокурори в българската прокуратура. Останалите неразгледани точки от дневния ред засягат кадрови въпроси, нормалното функциониране на съдилища и прокуратури, както и други важни въпроси, касаещи съдебната власт, пишат магистратите. Отлагането на обсъждането им и вземането на решение по тези точки за по-дълъг период може да доведе до затруднения за органите на съдебната власт, както и на заинтересованите лица, сочат още в мотивите си шестимата.